1914 Ивайловград. Ръководител Иван Димитров. Обичаят, който сега ще видим, идва от малоазийското село Мандър, откъдето е родът на Желязко Станчев. През 1979 година той е бил най-възрастният жител на село Лъча, днес квартал на Ивайловград, където през 1914 година се заселват насилствено прогонените малоазийски българи от Мандър. През 1979 година дядо Желязко помага